Исус Христос може да те освободи от всяко едно пристрастяване, от всяки един наркотик, от всяко едно лошо нещо, от всеки един грях. Когато обаче тръгнете по този път на спасението, Сатана ще се опита да ви върне обратно, така че да не вършите волята на Бога, да не отидете при Исус, а да си стоите при Него. И ще се опита всячески. Първоначално, естествено, е как тялото само иска да се върне обратно към Него. Но Исус ще помага в тези моменти. Исус помага със своя дух. Ако един човек се отказал от каквото и да било пристрастяване, какъвто и да било наркотик, в бъдеще има опасност той да се върне към този наркотик. Затова тази празнина в нас трябва да бъде запълнена със Светия Дух. Ако Светия Дух не е там, тогава нашата къща, така се каже, душата е изчистена и изметена. И както казва Исус Христос, тогава злият дух, който е бил там, тръгва и странства по безводни места и се връща и намира къщата изчистена. И вига със себе си още 7 зли духа, които са още по-зли, така че да се върнат отново. Така че второто състояние на човека е по-лошо от първото. Така че дори да сте се отървали от определено нещо, от определено пристрастяване, Сатана може да ви атакува отново и да се върнете към това пристрастяване. Дори да сте християнин, дори да сте получили Светия Дух, дявола пак ще се опитва да ви атакува, да се върнете към дадени пристрастявания. Затова всеки ден трябва да ядем плътта и кръвта на Исус Христос. Защото Той е по-добър от всяко едно плътско удоволствие. И Той може да ни запази от всяко едно нещо. Всеки, който се бори с такова нещо, нека да дойде при Исус Христос и Исус Христос да го освободи от това нещо. Защото просто без Исус ние сме за никъде. И без Исус рано или късно това пристрастяване се връща. По една или друга форма. А с Исус въпросът е ние да сме пристрастени към Исус Христос, да го обичаме толкова много, че да не можем без Него. Да не можем без духа Му, без плътта Му и без кръвта Му. А плътта Му и кръвта Му не е просто хляба и виното, които се взимат, а това е делата, които Той иска. Това да правим. Когато вършим делата, които Той иска, тогава ядем плътта Му и пием кръвта Му. Господ Исус Христос да ви благослови.